Feel alive. We fly above the mountains day and night. We dive under the water, purify. Every moment is an adventure. With every breath we take, we feel alive. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще ви взема с мен на операцията ми по септоринопластика, която си направих преди около година и два месеца в Истанбул при доктор Йохан и за която събирах смелост доста години. Нарочно отлагах това видео, защото който е запознат знае, че крайният окончателен вариант се вижда и усеща след една година. Точно за това аз исках наистина да видя крайния окончателния вариант и да мога да ви споделя абсолютно всичко. Ако има нещо, което се е променило с времето, нещо, което ме е разочаровало, нещо, което в началото не е било така, но се е появило постфактум, въобще, ако има някаква подробност, аз да я знам. Много момичета ме питаха да споделя опита си и да разкажа малко по-подробно за цялостното си преживяване. Много ли боли, колко време бях там, колко пари излезе, сама ли бях, въобще и още, и още, и още. И в това видео ще се постарая да отговоря на всичките ви въпроси и да ви взема с мен и да ви покажа абсолютно всичко от цялостното ми пътуване и престой в Турция. От сега искам да ви кажа, че това видео съдържа доста нелицеприятни гледки, кадри от болницата, където приличам на блъсната от камион два пъти, поне. Затова, ако не обичате такъв тип гледки или сте чувствителни, моя съвет е да не гледате това видео, тъй като аз съм снимала по възможно най-реалистичния начин. Постарала съм се наистина да покажа нещата точно както са. Не съм използвала грим, не съм използвала филтри. Показвам ви абсолютно всяко едно нещо, което е имало на лицето ми, а то не е малко. Друго и изключително важно нещо, което искам да уточня, че с това видео не подтиквам абсолютно никой. Не рекламирам или не агитирам някой да си прави подобна операция. За мен това е решение, което всеки сам за себе си трябва да озрее и да прецени, но в никакъв случай да не се ръководи от чуждо мнение или от мода. Без значение дали ще си правите подобен тип операция, дали ще е септоринопластика, както е при мен, за разрешаване на някакъв здравословен проблем, дали ще е ринопластика просто за чисто визуална промяна, ако имате някакъв проблем и това влияе по някакъв начин на вашия комфорт и самочувствие, то отново ви съветвам, не взимайте прибързани решения и много добре обмислете тази стъпка, тъй като тя е доста сериозна, това е операция все пак и наистина, отново казвам, помислете добре. Особено когато ще си правите операция с естетична цел. Ако имате някакъв проблем с това как изглежда носа ви, то съвета ми е, съвет номер едно е, наистина много добре проучете кой ще бъде вашият лекар. Има много случаи, в които нещата стават много по-зле, отколкото са били в началото, просто защото сте избрали по-евтиния или по-бързия или, не знам, недостатъчно проучения вариант. Не забравяйте, че всяка една следваща операция на носа или така наречената ревизионна ринопластика е и по-скъпа, и по-сложна, и процента на успеваемост пада. Така че, моля ви, много хубаво проучете вашият лекар. По този повод ще ви споделя една история за една моя много близка приятелка. Няма да казвам името ѝ, тъй като не желая да я зле поставям по някакъв начин, но тя много пострада от това, че прибърза в избора си, че избра грешния лекар, наложиха се няколко операции, имаше инфекция, имаше проблеми, имаше опасност за живота ѝ. И въобще, наистина много са факторите. Въобще няма да коментирам колко пари е излезнало и така нататък, но травмите, които тя имаше в продължение на две години, това, че нямаше въобще самочувствие да излезне навън, беше много повече от самата финансова част,
Така че отново казвам, проучете добре вашият лекар преди да вземете решение дали това е човека, който искате да прави каквато и да е промяна по вас. Както знаете и всъщност както съм споделяла неведнъж, аз имах здравословен проблем, но всички мои близки приятели знаят, че аз отлагах тази стъпка доста дълго време. Така не събирах смелост и въобще имаше доста причини, които ме караха да се откажа. Аз съм доста страхлива, имам много нисък праг на болка и въобще съвкупност от причини, поради които аз отлагах това нещо. Много от вас ще кажат, да, тя отишла при Охан, защото е много известен и само прави определени хора. Първо, аз бях избрала този лекар преди много години, наистина преди много години, още когато осъзнах и когато разбрах, че имам проблем. И след дългото ми проучване, стигнах до извода, че на мен ми трябва много добър специалист, който е за уши на Оскаро, не просто пластичен хирург, тъй като аз не съм имала проблем с визията си и с това как изглежда носа ми, ами наистина исках някой, който първо ще оправи здравословния ми проблем и второ няма да ме направи гротескна. Аз знаех, че ако един ден се оперирам, то това на 100% ще бъде при доктор Йохан. Въобще не съм мислила за втори вариант. Даже не съм... не съм имала втори вариант. Това беше абсолютно категоричното ми решение на 100%. Знаех, че е по-скъпо от останалите лекари. Знаех, че се чака страшно много дълго време. Но аз исках... И знаех, че ако някой ден се оперирам, това ще е единственият човек, на който ще поверя лицето си. Много е важно да усетите вашия лекар, да видите дали харесвате работата му. Въпреки, че аз не съм имала проблем с визията си, ще излъжа, ако кажа, че не харесвам работата на доктор Йохан. Всеки лекар има нещо специфично, нещо като негов почерк. Гледала съм и съм проучвала наистина десетки лекари, предимно турски лекари. За мен, с риск да обидя някой, не е нарочно, но и най-неизвестният и най-калповия лекар в Турция ще ви направи в пъти по-добър нос, отколкото който иде тук в България. Наистина, просто в България конкретно тази операция има лекари, които правят много добри и постигат много добри резултати. Много момичета си правят ринопластика в България, но за мен лично естетично и най-вече функционално са много малко момичетата, които последствия нямат някакъв проблем. Имам няколко приятелки, които са се оперирали в България чисто естетически и две, които са се подлагали на септоринопластика, като както съм в случая аз, с проблемна и кривоносна преграда. В началото всичко беше наред, но едната ми приятелка с проблемното дишане, се наложи да си направи втора операция в Турция, а втората все още събира смелост и пари. Защото, както казах, всяка следваща операция е и по-скъпа и е по-сложна. Както са казали хората, три пъти мери, един път режи. Много време проучвай и тогава си избирай лекар. Ще започна от самото начало. Защо реших да се оперирам? Аз имах силно изкривена носна преграда от едната страна на носа си, което водеше до затруднено дишане, не ми стигаше въздух на моменти, но от страх да не ме обезобразят, от болката и въобще от абсолютно всичко, което виждах, отново казвам, имала съм доста приятелки, които са се оперирали, съм виждала много наистина така ужасни гледки. Много от тях споделяха за много силна болка, и въобще, за човек, който има проблеми с много нисък праг на болка и отделно, който е супер страхлив за такъв тип манипулации, наистина много ми беше трудно. Много ми беше трудно и въпреки, че
аз усещах и знаех, че имам проблем, беше ме страх да призная пред себе си, че трябва да се оперирам. Накрая вече не можех да спя. Имах доста често и доста силно главоболие, носа ми се запушваше почти веднага след като си легнах и спях доста неспокойно, будех се постоянно, но най-ужасното нещо беше, че започнах да хъркам. Уникално. И след като приятеля ми каза един ден, как подхърквам като мишленце и църкам като мишленце, според мен това беше милата форма на хъркаш всяка вечер. Това супер много се отрази на емоционалното ми състояние, ако мога така да кажа. Аз съм жена, доста съм суетна и въпреки, че аз изобщо не се притеснявам от моя приятел, но това не можах да го преглътна. Това не можах да го преглътна и наистина нямаше как отново да не призная пред себе си, че е време. Просто е време, няма как да се размина, няма как нещата да се оправят от само себе си. И единственото нещо, което се случваше, беше прогресивните ми неудобства. Най-големият ми страх беше да не ме обезобразят, да не ме променят драстично, с което да загубя идентичността си, да имам вирнат или нос като на прасе зурлата, да трябва да се запознавам с хората наново, защото изобщо не мога да ме познаят. Въобще, наистина, много бяха факторите, които ме отказваха от тази стъпка. И продължаваха да го правят, въпреки всичките ми проблеми. Аз не съм имала гърбав, крив или голям нос. Носа ми беше абсолютно същия размер, какъвто е в момента, но нямах тази извивка. Моя нос беше прав. Някъде ще ви сложа снимка тук, за да може да добиете представа за какво става въпрос. Много хора си правят ринопластика, защото не харесват носовете си и това ги притеснява, пречи им на самочувствието, в което аз не виждам нищо лошо. Ако носа ми беше грозен, беше голям, крив или гърбав, то на 100% щях да се оперирам много по-рано, познавайки себе си. Ако това пречеше и подбиваше самочувствието ми, въобще нямаше да го отлагам толкова много време, колкото го отлагам в момента. Знам, че не съм права, защото здравото е много по-важно, но отново казвам, няма да лъжа никой, аз съм суетна жена. И просто в моя случай аз имах здравословен проблем, който наложи операцията и моята промяна в профила, която дори беше предложена от доктор Илхан, беше само бонус към новия ми работещ нос. И така, след поредната безсънна нощ, последвана от 2-3 беналгина за главоболието, се свързах с момичето, което отговаря за консултациите и записването при доктор Йохан Мартина. Бях одобрена за операция и оттам започнаха мъките ми. Датата за операция се смени многократно, наложи се смяна, защото дойде ковида и въобще беше супер сложно с плановите операции. После разбира се, че се разболях от ковид 2 месеца преди датата ми за операция. И въпреки, че имаше страшно много време до нея, аз вътрешно знаех, че няма да замина. Просто го усещах в продължение на 40-50 дни. Аз постоянно давах положителни проби, не излизах от вкъщи, никой нямаше логично обяснение защо аз продължавам да съм положителна. И в деня преди заминаването дори не си направих труда да си извадя куфара или да си приготвя едни чорапи не си бях извадила. Просто знаех, че няма да замина. И естествено, в деня на теста аз отново бях положителна и отново бях затворена вкъщи. Но проблема е, че отмених операцията ми, замръзих билетите си,
с които също имах супер премеждия и страшно много ядове, но това е друга тема, с която няма да ви занимавам. И следващата възможна дата за операция беше след 7-8 месеца. После имаше вариант да взема датата на едно друго момиче, в последствие тя се отказа. После по принцип, когато си правите операция при доктор Илхан, когато пристигнете в Турция, първия ден ви правят едни изследвания, имате първа консултация с него, на втория ден ви пускат други изследвания, имате втора консултация, съответно тогава е и фотошопа, симулацията и абсолютно всичко, което е за доуточняване на детайли и така нататък, преди операцията и съответно на третия ден ви оперират. Но в моя случай, за да успея да хвана този така промеждутък след поредното 7-месечно чакане, както ви казах, при мен нещата се получиха по по-различен начин. Аз трябваше да пътувам много рано сутринта и в момента, в който стигна в Турция, с кацането ми ме взимаха от летището, караха ме на абсолютно всички изследвания в болницата и вечерта бях на абсолютно голяма и дълга консултация с доктора. Общо взето всичко беше обединено и на следващия ден трябваше да ме оперират. Естествено, аз бях супер щастлива от този факт. Първо, защото няма да се пържа под напрежение, нали, да минава днеска, утре, други ден. Направо да минава и да го забравям. И другото, което е, че когато се оперирате при доктор Йохан, ако всичко е наред, разбира се, и възстановяването ви протича нормално и както е по план, той ви държи до 8-я ден след операцията. Тук е момента да ви кажа и как се броят дните. По принцип, нали, когато те оперират и ние си казваме първи ден. Не. Брои се от следващия ден след операцията. Първия ден реално е деня след операцията. Това е първия ден. И понеже си има график на кой ден сте замахане на дренажи, сте замахане на лунгети, замахане съответно на силиконови тръбички, конци и така нататък. Ако, пак казвам, всичко е наред, стандартното е след 8-я ден, защото тогава би следвало да ви свалят конците, е да си тръгнете. Като в моя случай аз щях да седя много по-малко време, но това, разбира се, не се случи, тъй като на мен ми се наложи да остана след тези 8 дни, но защо ще разберете по-натам. Реших да го заснема под формата на видеодневник, защото когато мине време, емоцията се забравя, избледнява и колкото повече се възстановяваш, толкова повече загърбваш всичко лошо и някак си изключваш всички неразположения, които си изпитвал. Аз съм доста страхлива и с доста нисък праг на болка, както вече ви споделих няколко пъти. Тук е момента да ви кажа, че не съм изпитала болка, физическа болка, за нито една секунда. За абсолютно нито една секунда. Знам, че ще ви е трудно да ми повярвате, особено след десетина минути, когато видеото, съществената част на видеото започне. Но наистина е така. Болка нямаше, но пък имах куп други неразположения. Също така е важно да уточня и че абсолютно всяка кожа и всеки човек реагира по различен начин. Това, че има отоци, всеки има отоци, но синините не са задължителни. Много момичета, които бяха там, имаха минимални синини. Имаше такива, които нямаха нищо, имаше такива с по една точица. Аз, разбира се, посинях зловещо. Аз съм започнала да посинявам още на операционната маса, което е абсурдно, но който следи видеята ми в TikTok, знае, че аз съм с много чувствителна кожа и общо взето наистина изглеждах ужасно. Шокиращото обаче беше, че масово
пък всички останали подуваха се и спадаха много по-бързо, тъй като аз и много време не можех да спадна. Аз наистина изглеждах като една крива футболна топка, защото дори не бях права, бях крива. Но пък отоците в носа ми бяха толкова малко, нещо, което по принцип пък нали, поредната разлика с останалите момичета, защото при тях пък беше обратното. На тях много по-бързо им се разнесоха всички отоци и малки синини, които имаха. Но пък нослетата им бяха доста по-подути, с доста повече отоци и изпадаха доста по-дълго време, така че отново казвам, всеки човек е индивидуален, така че това, което ще видите, по никакъв начин не означава, че вие ще изглеждате по този начин. Отново казвам, аз бях единствената, която изглеждаше толкова ужасно. Единствената. Смешното беше, че имаше момичета, които бяха с много големи, криви носове. Нали, работата по тях беше много по-голяма, отколкото при мен, говоря за чисто визуална разлика. Тъй като при мен, тук отново казвам, това аз да имам извивка на нослето ми беше предложено от доктора, тъй като след обстойния преглед и така нататък, той ми каза, че за моите, както той каза, бебешки черти, много по-добре и много по-симетрично би било, ако аз имам лека извивка. След като се стиснахме ръцете, че той няма да ме променя в анфас. Аз му казах, профила е твой, анфаса е мой, така че нали, всичко беше наред. Но мисълта ми беше, че тези момичета се предполагаше, че би трябвало нали, да се подуят и да посинеят много повече, отколкото мен, но не. Въпреки, че аз бях така чисто естетически с най-малка промяна и, както доктора каза, най-лесна промяна, аз изтеглих късата клечка. Аз мисля, че имах, вместо да посинеят всички останали момичета, аз бях събрала абсолютно всички синини и отоци на абсолютно всички пациенти по това време. Който ме мрази в това видео, ще открие уникалната възможност да си направи хиляди уникални скриншоти, в които аз изглеждам ужасно, за да може да ми се подиграва. Защото отново, пак казвам, снимала съм абсолютно всички видеа без грим, без филтри и без абсолютно нищо, което по някакъв начин да може да смекчи маймунския ми вид. Старала съм се максимално много да е реалистично, да е отблизко, да видите всяка една точка и синина и всичко отвратително, което се случва, случваше с лицето ми. Но стига толкова приказки, да започваме. Вече съм на летището. Кацнах, отивам да си взема багажа и след това отивам да търся колата за трансфера. Сега ще ни пускат нов PCR, въобще не ги интересува дали имаш днес. И пак, и после още два. Току-що ни направиха още по един PCR, ето там ни отбиват. Въпреки, че имаш зелен сертификат и когато и да си правил PCR-а, тя въобще не ги интересува при влизане в Истанбул. Те ти искат още един, който ти го правят на момента. Голяма работа, че е безплатен. Супер! Ето това е колата, която ме чака. И започваме! Thank you.
Хайде, ди! Дайте ми сърчицата! Give me the heart! Тук ли ще бъда? Да. Това ти е стаята. Ма много е хубава. Да. Много хубава гледка. От тук виждаш почти целия Истанбул. Виж там морето, виждаш корабчетата. Супер. Това е банята ли? Да, това ти е банята тук. Здравейте, сега ще се опитаме да пинем водичка за първи път от вчера, не знам кога. Болка няма абсолютно никаква. Единственото е в момента това ми го сложиха за буквално преди 5 минути, просто защото леко ми просълзи кръв. Лепенките, които виждате тук и тук, са заради мазната инжекция, която доктора ми е сложил. Мазнините се взимат от вътрешната част на бедрото, което също ще ви го обясня, да не е сега. Устата ми е леко схваната, но в никакъв случай не изпитвам никаква болка. Единственият момент, в който не се чувствах окей, беше по време на ледената маска, поради проста причина, че буквално ми замръзва мозъка с нея и че тя тежи. И аз си я подпирах от едната страна, там точно където излизат кабелите. Си я подпирах просто за да мога да обера тази тежина, защото ми падаше право на логетата и адски много, много ми беше гадно. Затова съвет, просто си я придържайте, хем ще хване и буските и тук хем няма да ви боли. Това от мен за сега. Донесли са ми храна, която не съм много сигурна, че ще ям, тъй като ми изляха сигурно вече 2-3 банки с нещо. Не съм много сигурна, че ще ям. Ще опитам съвсем малко, но по-ми беше важно да пия вода. И в момента, може би единственото нещо, което не ми е окей, това ми е гърлото. Нищо друго, никъде. Мина. Ето това получих аз за вечеря. Супа. Парче кашкавал, което аз съм счупила и нещо си. И хляб. Има и чай, макар че аз съм изрично предупредена да не пия чай. Не знам са по подяволите е тука. Но да, няма нищо общо с порцията, която очаквах. Здравейте. Не мога да заспявам. Часа е 5. Аз съм спала може би около 30 минути. Просто започвам да усещам огромно напрежението в момент. Извинявам се, ако преча на камерата. Ето тук. Много. Извиках сестрата, дадоха ми болко успокояващо, познаха ми антибиотик. Прави си и промивки на носа, но дишам добре, нямам проблеми с това. По-скоро имам проблем с гърлото и евентуалната рана на него.
И ледената маска, това е топ, гнус, ужасно, ужасно. И така. Малко задръства да има. Здравейте! Ден първи след операцията. Вече започвам да се подувам. Зъбите ми, предните четири се изтръпнали и горната устна нищо не усещам. Много ми е трудно да говоря. Както виждате съм страхотно синя. Сега сутринта дойде сестрата на доктор Йохан, която ми махна лепенките, които бяха по лицето ми от мазните инжекции. Казаха ми също така, че това ще трябва да го махна в момента, в който се прибера, тъй като това залепване тук се получавали ранички, които ние не искаме, а и моята кожа е супер чувствителна. Затова моят съвет към момичетата е просто когато им донесат, няма да ви показвам в какво ги носят, защото моите са доста използвани, в едно е такова като легенче, са наредени направо готови, ето такива, и вие през определен период от време си ги подменяте. На мен не ми се налагаше да ги ползвам до момента, в който не започнахме с промивките, за които ще говорим после. И тогава просто взе да тече и беше неизбежно. Така, просто вземете самата лепенка, самия край на лепенката, и преди да си я залепите на лицето, просто я залепете няколко пъти върху техните така наречени одяла, които за мен са дебели чаршафи и ми трябваха около 68, за да се стопля. Просто залепете ги и отлепете няколко пъти. По този начин ще оберете голяма част от лепилото и ще са по-слаби, съответно по-лесно ще се свалят от кожата. Въпреки че трябваше да ям повече, за закуска решиха да ми донесат томати и краставици. И аз ядох малко хляб с мед, просто защото много ми е гадно на гърлото от тръбата. Чакам Сузи, която трябва да дойде да си ме вземе. И така, до скоро. Аз започнах да се подувам за части от секундата. Вижте. Това цялото е вода. Ужас! Мисля, че ми се затворят очите до утре. Има огромно напрежение е тук, в основата. Просто докато усещате как се раздувате, буквално всичко е така топти и гърми. Имам чувство, че лунгетата ми просто ще изфръкне и ще избие зъбите на някой. И така. Не е лек дискомфорт. Гадно е. Определено е гадно. Да, не ме боли, но е гадно. Много. Господи. Сива от това клипче е просто за да се видя да приличам до себе си. Просто не приличам до себе си.
Леле байко. Леле байко. Ужас. Майко мила. Здравейте, това е вечерта на първия ден след операцията. Общо взето се чувствам като ударена от камион. Изпитвам супер силен дискомфорт в цялото лице, напрежението огромно, очите ми сълзят. Когато ги пипам, самите си ме болят. Устата ми, за разлика от много хора, на които им се свива устата, моята е стигнала до руски паметник. Просто е безобразие на всичкото отгоре, да я чувствам и съвсем съм като олигофрен. Крайно да не мога да се възприема. Гледам да не се депресирам, да не изпадам в някакви състояния, но тъй като ми се налага на всеки 2 часа да се поглеждам в огледалото, тъй като трябва да ходя да си правя пробивки. Много е гадно. Истината е да, че няма болка като болка, но дискомфорта е толкова голям, че истината е, че наистина се чувстваш ужасно. Просто ужасно. Не можеш да дишаш, не можеш да преглъщаш, страх те е да кихнеш, страх те е да каквото и да е. Нямаш вкус и мирис, нищо да усещам какво ям и така нататък. Ям на сила, тъй като страшно много ме болят средните зъби и да усещам, трудно ми е да дъвча. А ако дъвча нещо твърдо, започват да ме опъват конците, което също не ми е приятно. Слава Богу, в апартамента, в който съм отседала, за който ще ви разкажа малко повече, има женичка, която ни носи закуска, обяд и вечеря. Те са ни включени в цената. Те са изцяло съобразени с неспособността ни да се храним като нормалните хора. Храната е вкусна. За закуска обикновено има яйчица или някакви гюзлебе или нещо. Смисъл, храната е вкусна. Дълбят има супичка задължително и вечерята е супер разнообразна и различна. Но мисълта ми е, че веднага, щом ме изписаха, се съобразиха с това, че аз в началото ми е трудно да ям. И за мен имаше по-лека храна, за което съм супер благодарна. Хора, наистина, когато си правите резервация за такова нещо, просто ползвайте услугите на тези хора. Те наистина се грижат за вас от момента, в който кацнете, до момента, в който си тръгнете. А това е изключително важно, защото, пак казвам, да, няма я тази физическа болка, която всички очакват да чуят заради ужасния вид, който имам в момента, но повярвайте ми, дискомфорта, който изпитвам, въобще не е лек. И когато някой ви каже, че има лек дискомфорт, не е лек дискомфорт. Отвратително е. Да, аз съм много по-синя от другите хора. Незнайно защо. Просто много ми е чувствителна кожата. В момента имам слънцезащитен крем, защото просто съм пуснала и лампи и отделно, дори да излизаш навън, е задължително да се мажеш със слънцезащитен крем, тъй като можеш да получиш пигментация от абсолютно всяко едно устройство. И знам, че изглеждам ужасно. Не ме боли, но се чувствам много зле. Това е равносметката на ден до. Не съм спала. Съквартиратката ми ме посъветва да си легна късно преди операцията,
за да мога да проспя времето, в което чака, да не се притеснява и да си вкарва в главата излишни мисли. И така и да прави. Вчера пък изобщо не съм спала след операцията. Може би за половин час, 40 минути съм придремала. Днес като се прибрах по същия начин. Пак за дълго малко. Просто ми е много трудно. Поисках си още възглавници, тъй като ми бяха малко. Използвам ето тази възглавничка за врата, която да ме държи да не се е клатушка. Но ако нямате, те ще ви дадат абсолютно всичко, от което имате нужда. Равносметката е, че просто седях на едно място. Време не минава. Единственото нещо, за което следиш, е часовника, кога ще дойде време за някаква ужасна пробивка. И това е. Ще се видим утре. Да бъде по-хубав ден. Лека нощ. Здравейте. Днес е втори ден след операцията. Аз се изглеждам покъртително. Облякох се много, защото пък е много студено. Искам да посетя, просто да мога да ми подуха малко личицето и да ми поспадне, ако е възможно. Цяла нощ съм спала да отворя прозорец. През 20 минути се събуждах. И това е хубавото е, че когато отседеш при Исузи, има къде да се разходиш. Според мен тук хората са свикнали на такива ужасяващи гледки. Макар че аз съм доста добре. Мисля, че държа топа на посинял олигофрен. Ужас. Приличам на изрод. Не знам. Всички казват 3 дни. Аз съм на втория. Често ви казвам, всеки път искам в момента, в който се погледа в огледалото, да се разплача. Единственото, което ме крепи да не го правя, е това, че сестрата ми казва, че ако се разплача, ще се подоя още повече. Показва, че не знам докъде повече мога да се подоя. Затова просто седя и се мъча да не се разплача, защото не си изглеждам ужасно и се чувствам ужасно. Това, че няма физическа болка, не означава, че... Извинявам се. Не означава, че не се чувстваш ужасно и че дискомфорта наистина е отвратителен. А за мен е още по-гадно, защото аз никога не съм имала комплекс от уса си. Не ми е било фикс идея, не съм имала крив голям нос. И на мен наистина ми е още по-трудно, защото си мислех, че когато отивам с нещо, което е, така да се каже, доста добре подготвено първоначално, ще е доста по-лесно, пък то се оказа, че аз се надух и посинях много повече от всички, което е абсурдно. Просто не знам. Това е. Сутринта на ден 2. Откровенията на един пребит човек. Не си чувствам устите отново. Не че съм ги чувствала изобщо. Устата ми е толкова голяма, че просто приличам да не искам да казвам какво. Това не е моята уста. Вече започва всичко да ми се схваща и досам. Аз виждам как почвам да ставам като катеричка. И често казвам, да предпочитам отоците да слязат долу, просто да се разкарат от очите ми, защото толкова много ми обръщат очите, че миглите ми влизат вътре в очите.
и е много, много, много гадно. Сълзват ми очите, това е нормално. Уж? Не, нормално е. Не ти сълзват очите. На мен наистина много ми сълзват очите. И това е. Наистина чакам просто да мине. Не съм сигурна, че ако знаех през какво ще мина, не съм сигурна дали щях да го направя. Не и при положение, че нямам комплекс и нямам проблем. Визуален. Не съм сигурна. Здравейте! Това е сутринта на третия ден след операцията. Днес се чувствам доста по-добре. Тази нощ успях да поспя. За интервали между 30 минути стигнах до час, което беше абсолютно немислимо до сега. Заспах и без хапче, тъй като вече ви казах, че предната нощ взех хапче, за да мога да заспя. Тази вечер бях решила, че ще пробвам без. Случи се доста по-трудно, да, но успях. Не знам дали се вижда много добре, но синитите са много големи. Просто в момента имам да тези на много дебел слой фотозащита, тъй като ние трябва да си слагаме, независимо дали сме навътре, навън или вътре. Тъй като може да се получи пигментация от абсолютно всичко, а моите сини са просто пократително огромни и наситери. И за това наистина трябва да си слагам и по-редовно, и повече, и наистина да се пазя. Като усещане какво изпитва, носът ми е доста запушен, няма да лъжа. Веднага след операцията всъщност аз можех да дишам през носа си, което беше супер странно, дори и за мен. Въпреки целият дискомфорт, който изпитвах, можех да дишам през носа си. Но в един момент той просто се запуши и ако много се да, нали, така лекичко се едно ми дава един косъм въздух, който не ти стига, нали, да дишаш, затова дишаш през устата. Пробивките на мен са ми изключително неприятни, просто се потрисам от тях. Много ми сълзат очите след тях, но въпреки това ги правя редовно, колкото е казано, даже понякога и по-редовно. Наистина изпитвам страх просто да не засъхне нещо вътре. И така, предполагам, че малко по-късно ще спадне, тъй като това е малко след като се събуждам. Затова малко по-късно ще си имаме пак да видим какво се е случило с отоците. Надявам се да е започна да спада, тъй като всички казват, че до 3 дни е подуването и после започва да спадат. Много се надявам, защото много се измъчих. До скоро! Здравейте! Това е четвърти ден, четвърта сутрин след операцията. Чувствам се значително по-добре. Това, което може би кажа да наблюдавам, отоците вече много сериозно си идват надолу. Започва да приличам на катеричка. Сирените
леко започва да избледява тук около очите, макар че в момента имам доста дебел слой слънцезащита, така че не знам колко добре се вижда точно. Това, което най-дълго ме мъчи, всъщност е тук в основата на очите, тези огромни подотини, ето тези, тук и тук, които просто от тях до стопи се работят очите, слъзат ми и наистина изпитвам много силен дискомфорт от тях. Но това е като цяло, носът ми вече от време на време се отпушва, даже не мога да дишам изцяло през него, но просто от време на време усещам, че все пак след някоя друга пробивка наистина вече влиза някаква струя въздух, което до преди известно време въобще просто беше кауза пердута за мен. Вече спя. Извинявам се. Здравейте пак. Днес имаме преглед в кабинета. Ще ми бахнат дренажите вътре и ще направят пробивка. И така. Дано да било лекте. И много се надявам това да почне да спада. Така. Чао. Здравейте! Днес е пети ден след операцията. Чувствам се доста по-добре. Вчера бях на първия си контролен преглед. Бахнаха ми дренажите. Дренажите са едни много бъдички тръбички, които седят в силиконовите тръбички. Да, други тръбички. И ми почистиха дослето с едно като пръвспокачка, като на малките деца, където им чистят цополите. Премахването на тези дренажи е абсолютно безболезнено. Наистина, никой до сега почти не съм чула, дори да е разбрал кога точно са ги бахнали. При мен имаше една идея, дискомфорт и много малко болка, тъй като би се бяха забили малко по-нагоре, пък моето дослед е доста тясно по принцип. И това беше. Това, което изпитвам към момента е... Носът ми продължава да е запушен, диша през устата, но вече дискомфорта, който изпитвам, е доста по-поносим, доста по-преодолим. Тези големи отоци, които бяха точно тук в основата на очите ми, които караха клепачите ми да се обръщат вътре и биглите да ми влизат вътре в окото, това просто ме мъчеше, точната дума е мъчеше, денонощно. От него очите ми пареха, сърбяха, горяха, сълзяха, всичко, което може да се сетите. Това, което правих аз, е да поставям студена лъжица, ето тук, в основата, и съвсем лекичко, така да придържа, без да натискам, защото боли. Лекичко придържа, просто тази студенина от лъжицата да подпомогне наистина малко да се разнесе въпросния отток. Вече спя, пак казвам, въпреки че интервалите ми са около 30 минути, понякога стигам и до по-големи, но пък това води до много сериозно пресъхване на гърлото ми, тъй като аз дишам само през устата и когато се събудя с толкова пресъхнало гърло, обикновено изпадам в някаква паника, подсъзнателно. Така се получава. Утре
ще станат 6 дни от операцията ми. И отново ще ходя да контроля преглед. Този път би трябвало да ми свалят лонгетата и силиконовите тръбички, евентуално. Това се прави по преценка на лекаря. По някакъв път може да бахнат само лонгетата и да оставят тръбичките, може да ги бахнат и двете, а може да не бахнат и нищо и да ги оставят до последно. Обикновено прозяването е доста неприятно, тъй като ноздрите ви се разширяват и това, което правя аз, е просто да ги притискам. Това, което искам да ви кажа за дренажите, аз съм човек с много нисък праг на болка, аз съм доста страхлива. Изпитвам ужас от всякакъв вид игли, инструменти и каквото и да е, смисъл, за болекар, лекар, който да се наведе над мен. Аз наистина изпадам в истински панически страх, много, много ме е страх. Затова предпочитам да ви казвам нещата точно по начина, по който съм ги почувствала аз. За да може, ако някъде има човек, който гледа това видео, който е също толкова притеснителен и със нисък праг на болка като мен, да може да се чувства комфортно и наистина да знае какво точно може да изпита. Вярвайте ми, изключително неприятно ми е всеки път, когато се поглежда в огледалото. Този образ, който виждаме, е изключително неразпознаваем и нелицеприятен за мен. Но въпреки всичко, ето, много голям процент от хората наистина получават отоци и понякога тези отоци са доста по-сериозни от моите. Даже в повечето случаи мисля, че са по-сериозни от моите, дали, по това, което ми казаха. Но пък не посидяват. Има тук някоя сичица, и тук някоя мъничка, дали, което визуално е доста по-лесно ти да се приемеш. Когато си толкова сит, колкото съм аз, и вече съм добре. Когато си толкова сит, колкото съм аз, и когато си толкова крив, колкото съм аз, тъй като от самите отоци да ме ми е трудно правилно да си движа устата, аз знам, че тя е крива. Аз знам, че тук съм отекла, аз знам, че нищо не е на мястото си и че това не съм аз. Не ми е приятно да се гледам така, чисто женски не ми е приятно другите да ме виждат така. Тъй като аз съм жена, която изключително много държи на външния си вид, но точно за това правя това видео, за да може да се види, че има го и този вариант. Има го и момента, в който можеш адски много да посидееш. Има го и варианта, в който да изглеждаш наистина отвратително, както изглежда вас. Да, не ме боли. Аз ви казвам нещата такива, каквито са за мен. Кое е дискомфортно за мен, кое е болезнено, кое е отвратително. Абсолютно всичко, наистина така, както го усещам към момента, точно за това правя видеята си, точно за това гледам да снимам абсолютно всеки ден, защото емоцията се забравя. Когато започнеш да се възстановяваш, наистина много бързо забравяш това, което изпитваш в началото и така нататък, и вече ти се струва доста по-малко, като стойност, като усещане. Но аз не исках да е така. Аз знаех колко зле се чувствах. И затова правих откази от всеки ден. И така смятам да го направя до края, за да мога да споделя наистина моментното си душевно, емоционално и здравословно състояние. Как се чувствам
и как изглежда. Благодаря. Ще се видим утре. Стискайте палци малко по малко да се прилича до себе си.